Check it out. Put it. Това, което е, ако е пиано, това, което го свирите, работи много кучите. Както свирите при нас. Бучи и гърми, вчера ви предупредих, че в салона се чуват силно контрабасите и басовите инструменти. Що за инат хора с тебе? Цифра 20. Мария, молодеше, ту нон ми глати. Направо едно време с тебе. Цифра 20. Thank you.
Зора, ето сега по тази първа програма, вземете, ако тази програма, тези един дат не са трудните, които имате. Зора е там ти вече. Сега, въпросът е утре. Трябва да се развали. Вие се оправяйте. Съпи, учи се сега. Да? Ти отиваш? Не да се облича. Това кого даваш? На вас, за Бастер. Добре, Стефан. На Бастер, на Бастер. Не, на мен няма да ми трябва. ¿Qué tal la cara? ¿Qué calor? ¿Qué calor?
Thank you.
Мария!